Що е то алкалната вода? Става ли за пиене и какви са ползите от нея? В това видео ще разбереш. Здравейте, приятели на водата! Аз съм доктор Тиент, да се потапяме в темата. Днес ще разгледаме алкалната вода, нейните характеристики, структура и невероятните й ползи. Алкалната вода се отличава с по-високо ниво на pH, обикновено вариращо между 8 и 14. Това повишено ниво на pH се постига чрез процес, наречен електролиза, който обогатява водата. Тайната за алкалната вода се крие в молекулярната й структура. Чрез процеса ионизация, водните молекули се преобразуват в по-малки клъстери, което ги прави по-лесни за абсорбиране от организма. Този процес на хидратация на клетъчно ниво води до повишени нива на енергия и общото благосъстояние на организма. В сравнение с обикновената вода от чешмата, която обичайно е по-киселинна, алкалната вода помага да се неутрализира излишната киселинност. Това може да допринесе за по-балансирано ниво на pH, потенциално намалявайки риска от различни здравословни проблеми. Но ползите не се изчерпват до тук. Антиоксидантните свойства на алкалната вода помагат в борбата срещу свободните радикали и подкрепят здравата имунна система. Това е ежедневна доза подмладяване на тялото ви. Без значение дали сте спортист, който търси оптимизиране на представянето си, или просто човек, който търси трансформация в начина си на живот, алкалната вода може да промени правилата на играта. Хидратирайте се, енергизирайте се и станете част от революцията на здравето. Започнете приема на алкална вода и живейте трансформиращата сила на хидратацията. Ако искате да научите още за водата, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. Динг! Аз съм доктор Тиент, останете със здраве!